Локомотив София победи като гост София Спорт с 5 на 1 на терена на 57 училище в столицата и записа 12-та поредна победа в Софийската регионална група Север. Калян Бонев откри резултата, след като минута преди това Дръндев остана сам срещу вратаря на домакините, но стража парира неговия удар. Тимът на София Спорт стигна бързо до изравнително попадение и като Георги Стоилов реализира след грешка в червено-черната отбрана. Васил Димитров пропусна да даде гол аванс на Локомотив, но минути по-късно голмайстора Калян Бонев кара второто си попадение в матча. Това бе 30 гол за Калян от началото на сезона в групата. Калян Бонев реализира и 31-то си попадение, като оформи своя хеттрик през втората част за 3 на 1 в полза на столичното Локо. Бранителят Антон Славчев също записа името си сред голмайсторите, а влезле като смяна на Бонев, Росен Йорданов оформи крайния резултат. Локомотив София, София Спорт 5 на 1.